Петър Георгиев ги зададе на един полски историк, който се занимава точно с това, за което говорим, паметта и паметниците. Неговото призвание е да пази историята. Марек Мутор иска да познаваме миналото си, от най-тъмните до най-светлите страници. Признава, че не е заставал пред паметника на Съветската армия в София, но е виждал други като него из цяла Европа. Повечето отдавна са преместени или разрушени. Можем ли наистина да си спомняме едно събитие, ако демонтираме паметник и го пренесем далеч от очите на обществото? Да, и дори е по-ефективно да сложите такъв паметник в музей. Новият исторически музей в Полша, например, разказва историята на 20 век. Там съветските реликви са поставени в контекста на историческите факти. По този начин могат да се използват като образователен инструмент. Показваме скулптурата, но също така обясняваме, че тоталитарната система уби мнозина, че беше въведена от съветски войници и то против волята на нацията. Трябва да представяме историята заедно с всички обстоятелства. Ако оставите една такава скулптура в общественото пространство, тя ще продължи да символизира доминацията на тоталитаризма като следа от едно много, много лошо минало. Неговият роден град е преживял две тоталитарни системи. Първо под името Бреслау видял Третия райх, а след края на Втората световна война е прекръстен на Вроцлав и попада в съветския лагер. Жителите му си спомнят жертвите на двата режима, когато гледат към войната в Украйна. Вроцлав е свидетел на трудната история на 20 век, но мисля, че се справяме отлично с тази история. Градът е много красив и отворен за всички. Ние сме и едно от местата с най-много украински бежанци в Полша. Сега всеки шести или седми жител на Вроцлав е украинец. Гостоприемни сме към онези, които се спасиха от войната. Опитваме се да им помагаме, да ги приемаме като свои съседи. Да, това е моят град. Мутор е председател на платформата за европейска памет и съвест. Международна мрежа от музеи, архиви, научни центрове и организации, които съхраняват следите на тоталитарната власт. Затова и не е изненадан от смесените реакции за монумента в София. Имат ли паметниците срок на годност? Този проблем е налице във всички посткомунистически страни. Навсякъде се питаме какво да правим с съветските паметници, защото те не почитат само смелостта на войниците, а символизират доминацията на един режим. Преди повече от 10 години в Полша имахме голям дебат за подобен паметник, който беше демонтиран. Освен това, сменихме стари имена на улици и площади. Прага наскоро премахна паметника на съветския маршал Иван Конев. В Естония и Латвия също имаше подобна вълна. Като цяло милиони хора по света умират по време на комунистическия режим. И със сигурност можем да кажем, че там, където се е появила съветската армия, също е имало хиляди жертви. Това е съдбата на всички, попаднали под съветска власт. Това е съдбата на украинците, на балтийските държави, на Полша, на България. Не всички съветски паметници обаче отиват в музеи. Такива все още се издигат в Берлин, в Виена, в Будапеща. Защо трябва едни да бъдат преместени, а други могат да останат? След падането на комунизма, в Източна Европа не спираме да обсъждаме миналото си. Въпреки това, ние все още сме много по-чувствителни към съветски паметници, защото лично сме преживели този режим. В западни страни, като Германия и Австрия, обществото го е изпитало частично. Затова те не възприемат такива статуи по същия начин. Освен това, в нашата част на Европа, комунизмът така и не беше осъден както трябва. Затова сега е моментът да завършим този разговор, да затворим тази страница и да преместим паметниците в музеите, където принадлежат. Как промени руската инвазия връзката ни с тези паметници и с миналото ни като цяло? В балтийските държави, в Финландия и на други места, атаката на Русия се отрази на общественото мнение. Видя се, че днешната Русия се държи по същия начин, както през студената война.
Съветските паметници са проявление на този тип мислене. Ние не искаме съветска доминация. Не искаме никаква доминация. Живеем в демократични общества и искаме сами да решаваме бъдещето си. Именно за това е тази война. Защото Украйна има право да определя бъдещето си. Затова, според мен, сега сме много по-близо до отхвърлянето на съветските паметници и демонтажът на този в София показва, че това се случва. Има ли паметници, които строим в момента, а ще искаме да демонтираме след, да кажем, 50 или 100 години? Разбира се, всяко поколение има право да решава кое е добро и лошо. Но важното в демократичните общества е, че ние избираме заедно. Властта не се държи от един човек, от велик водач. Да, имаме си проблеми във всяка държава, във всеки град, но ние искаме да запазим демокрацията. Затова е важно да изтрием останките на тоталитарните режими от общественото пространство. А мислите ли, че някой някога в бъдещето, в друг свят, ще иска да изтрие останките на демокрацията? Аз съм историк. Историците се занимават с миналото, не с бъдещето. Така че не знам. Няма как да знаем. Като погледнем миналото на Европа, миналото на света, няма как да изключим който и да е сценарий. Но вярвам, че свободата и човешкото достоинство са ценности, за които си заслужава да се борим, както Украйна се бори срещу Русия. И точно заради тези ценности трябва да осигурим добро образование за бъдещите поколения. А какво ще стане след 100 години? Ще видим. Не ние, но нашите деца и внуци.